Здравейте, днес ще правим предизвикателство. Ето я солта. Вътре, Ето също в едната чаша има лимонто, защото сбъркахме. Не знам точно в коя чаша. Защото ме се разложим и в двете Така, наведнъж малко се объркахме. Да. Но ето го лимонтото. Дай. Не в твоята, бе, в моята трябваше, бе. Сега с неговото. Така. Сега малко черен пипер. Малко? Има ли си, бе? Сега. Съпомнатиш маничко, маничко. Стига, стига. Така. Сега, ето. Какво се То поне ще не се получи. На твоята се вижда света. Така. Сега отиваме Чакай, че твоята изглежда празна, но не е. Ще го разсипиш. Няма. Така, сега, изчакайте, взема още продукти. Чакай. Не. Чакай, честен смлян. Спърна пауза, бе. Сега малко чесън на прах. Мъничко! Ей, луд! Вземи си го в ръката, бе, луд! Знаеш колко вони това, Аз бе? съм луд, той прави. Гони, нали? О, ужас! Много ли е това? Много ли? Не знам. Чакай, чакай. Ужас! Това е като канела, фак! Стига, бе! Ти всичкото на мене го служи. Това е като... Ти ме тапи се на мен. Сета, Сега. отиваме да налем. Отиваме да налем вода. Ужас, ще умрем. Сега? Много трябва да спи. Не толкова много. Така, лъжичка имаш? Не, няма. Това води, няма опия. Сета. Ногано. Сета. Ужас. Дай. Няма да го изтърпва. Ааа! Ще направим много. Давай си питавай, си пиво. Не бе, дай цялото, бе. Така, и сега ще пие. Трябваше да отидем до туалетна и да повърна, защото помисля това. Това ми е ужасно. Нали? Трябва ли? Да, трябва. Добре, Но имам сам- едно предизвикателство за те. Да го изпиш цялото от един път. Този човек е от... Аз ще Така. направя. Чакай. Така. Но след това веднага ни гледайте ни много пъти, препоръчвайте на приятели, защото това ще бъде стремно. Давай. И се абонирайте, разбирате. Искам да кажа какво има вътре. Вътре има вода, Сол, червен пипер, шарена сол и черен пипер и чесън на прах. малко чесън направих. Защото... Давай. Това чесън направих много. Чакай. Чесън направих вони. Ясно, нали? Да. Давай. Две. От един път. Гони. Изгледай. Това е стремно. Чакай сега. Въпреки тия чаши, разкарай. Ти не си... Всичко е додано на чата. Така се забавляйте у нас. Не, чакайте, не го правете. Много е зле. Никой не го препоръчва, никой. Но се абонирайте. Чакай, Харесайте ни. аз. Аутро. Не гледайте. Аутро. Искам аз да кажа аутрото. Кажи. Лайк,
subscribe and споделяте. Той ме накара да го кажа на български, английски, не съм аз, но